Здравейте, с още от деня. Уравнението, чийто краен резултат беше оставка, на този етап изглежда решено. Вътрешният министър се разграничи от полицейския произвол и така отговори на условието, което вчера му постави премиера Денков. Или да осъди насилието, или премиерът ще подаде оставка. Оставка на Калин Стоянов обаче продължават да искат депутати от Продължаваме промяната Демократична България, които настояват анкетна комисия да провери как е организирана охраната на протеста срещу БФС. Както обичайно, на фона на скандали и кризи, преминава обсъждането на други важни въпроси, един от които е бюджет. Тези теми обсъждаме днес. Вижте кои са гостите. Доходи, приходи, разходи. Какво показват новите сметки в бюджета? Мартин Димитров от Продължаваме промяната Демократична България. И още, какво подкрепиха и какво не синдикатите и работодателите в Тристранния съвет? Димитър Манолов от Подкрепа и Добрин Иванов от Асоциацията на индустриалния капитал. Мартин Димитров, депутат от Продължаваме промяната Демократична България, член на Комисията по бюджет и финанси. Здравейте и добре дошли, господин Димитров. Ще говорим за бюджет, но преди това ще ви попитам за вътрешния министър. Продължавате ли да искате оставката на Калин Стоянов? Да, категорично. Продължаваме промяната Демократична България. Поискахме и продължаваме да искам оставката на вътрешния министър. Имаше полицаи, които превишиха правата си. Бяха малтретирани невинни хора и това не можем да оставим без последствия. Внесохме предложение за анкетна комисия, която ще разгледа конкретните сигнали и случаи и ще предложи мерки. Вътрешният министър днес се разграничи от насилието. Той каза, че има дори петима полицаи, за които е установено, че са си превишили правомощите и техните действия се проверяват. Това не е ли достатъчно за вас като отговор на обвиненията, че той е бил на кино вечерта и не е следил от съвсем отблизо протеста? Първо, един вътрешен министър в такава разговещена обстановка не може да бъде на кино, трябва да бъде на терен. Самото му присъствие и решения, които може да вземе, са важни. Второ, чрез анкетна комисия ще установим колко са полицаите, които са превишили правата си и са малтретирали граждани. И разбира се, ние сме убедени, че повечето полицаи са спазвали стриктно буквата и духа на закона, но тези, които са превишили своите права, трябва да понесат отговорност. Какво става сега, господин Димитров? БСП също искат оставката на Калин Стоянов. Искате и вие. И в един момент да не се получи така, че вие можете да бъдете мнозинство и стола на Калин Стоянов да се разклати много драматично. След тази анкетна комисия, аз съм убеден, че ще разберем всички повече за фактите, обстоятелствата, ще ги анализираме един по един и накрая всичко ще бъде ясно. Имайте предвид, че точно в такива случаи има смисъл от анкетни комисии. Има други случаи, в които няма смисъл, но тук, където има снимков материал, има свидетели, има хора, които ще разказват конкретната история, ще се гледат видеозаписи, тук има смисъл да се изясни истината до край. Днес обаче Кирил Петков каза, че Калин Стоянов е министър на ДПС и ГЕРБ. Така ли е? Застъпвате ли вие тази теза? И как да си обясним това, при положение, че правителството беше сформирано по друг начин? Сега аз не съм участвал в този процес, но съм съгласен и вярвам на думите на Кирил Петков. Предлагани са експертни фигури от очевидно от ГЕРБ. И явно тази кандидатура е такава. Но в политиката трябва да се носи отговорност. На тези протести имаше полицаи, които превишиха правата си, нарушиха законите и за това отговорност носи министъра на вътрешните работи. Пак ви питам, може ли да се сформира ново мнозинство по отношение на искането за оставката на Калин Стоянов? Няма нужда от нови мнозинства. Не, няма нужда от нови мнозинства. Има нужда от установяване на истината. Като установи истината с видеоклипове тази комисия и тя трябва да бъде публична, настоявам аз. Заседанията на комисията да бъдат публични, всички медии да бъдат там и граждани, които желаят да участват. Като се установи истината, мисля, че решението ще се вземе лесно най-накрая.
Първо трябва да се гласува създаването на тази комисия. Вие вече внесохте ли искането за съставянето й? Моята информация е, че е внесено искането, да. Добре, може ли спорът за силов министър да се окаже фатален за некоалицията, така както се оказа в един момент фатален и разговора за бюджета? Не вярвам, защото когато един министър не се справи, винаги се сменя. Така била практиката в България и в цяла Европа и по целия свят. В случая виждаме несправяне. Точка. Просто искате оставката. Понеже споменах бюджета, а бюджета също предизвика много напрежение. ГЕРБ първо не го приеха, после склониха той да влезе в зала. Ще реши ли обаче големите проблеми този бюджет? Дефицит от 3% и понижаване на инфлацията. Нека да видим откъде тръгнахме. Ние се държим все едно България, до вчера всичко е било прекрасно и сега за първи път имаме бюджет, който подлагаме на критика. Но до вчера, напомням, имахме служебен кабинет, който предлагаше и беше внесъл бюджет с 7% дефицит, близо 7% дефицит и казваше така. Служебният кабинет и Румен Радев казваха така. Ние не можем да се справим, освен ако не дигнете 4-5 основни данък. И това са го написали черно на бяло и го внесоха в Народното събрание. Ние този сценарий го предотвратихме. И бюджета за 23-та година, и бюджета за 24-та година има допустимия по световните и европейски изисквания 3% дефицит. Само, инфлацията казвате... спада, инфлацията спада всяка година, т.е. ние вървим в правилната посока. Но не трябва да забравяме, че времената са тежки. И че следваме пътеводната светлина еврозона. И там има изисквания и за дефицита, и за инфлацията най-вече. Но, господин Димитров, вие казвате, данъците няма да се вдигат, но ние чухме няколко идеи на финансовия министър. Увеличаването на данъците чрез облагането на гражданските договори, през оценките за имотите, увеличаване на облагаемия максимум на 3725 лева, ако съвсем точно цитирам. Ще ги подкрепите ли всичките тези идеи? Сега, основните данъчни ставки няма да се променят, като тук изключението е международния глобален данък, по който дебата продължава. Но служебният кабинет, напомням, предлагаше по-висока данъчна ставка по ДДС за всички и или по-висок корпоративен данък и така нататък. Тоест, вие по-малкото сега ще приемете, за да не се усети тази, тази по-голяма тесла. Не, разликата е много голяма. Разликата е много голяма. Когато почнеш да дигаш основните данъчни ставки, особено в трудни времена, в които има отлив на инвеститори от Европа, въобще не говорим за България, времена, в които се водят две войни, инвеститорите са страшно внимателни. Те отиват само там, където са сигурни, че ситуацията е стабилна, че данъците са, не се променят често, че няма много голяма бюрокрация, където се чувстват сигурни. Експертите обаче казват, този бюджет не е бюджет на реформи. В него няма никакви заложени политики, през които да се направят реформи. А само се иска увеличаване на средства за заплати, за капиталови разходи. Аз призовавам всички разговора за реформи да го водим заедно с бюджета и след това, защото бюджет е една платформа. Наивно е да се смята, че в тази платформа ще бъдат заложени всички видове реформи, но все пак, напомням, много голяма реформа е това, че преминахме от руски газ към алтернативен в рамките на няколко години. Важна реформа е това, което е записано в бюджета, че от 1 януари 2025 година прага за регистрация по ДДС се увеличава на 166 000 лева. Това целият малък бизнес го чака и ние сме го обещали. Динахме прага на 100 000 лева, което не беше правено 20 години. Сега сме обещали да стане 166 000. Правим много важна реформа. Социалното подпомагане, енергийните помощи да не бъдат на калпак, а да бъдат само за бедните. Което означава създаване на специална база данни в Националната агенция за приходите, която е частично готова. Енергийната бедност обаче е тема, по която не сте готови. Няма промени в законите, дефиницията е много спорна, не е ясно кой ще прилага политиките по отношение на енергийно бедните. Не сте ли длъжници, господин Димитров, на хората? Веднага ще ви обясня. Всичките тия години, включително последните 12, които управлява ГЕРБ, съвсем целенасочено, за да може да се раздават пари на този, който решат, без обективни критерии, нямаше база данни с облагаемите, необлагаемите доходи на хората. Тоест, вие да искате
да направите целенасочена политика, да подпомогнете само бедните, не може да го направите, защото не знаете кои са те. За редица доходи нямаше данни. Абсолютно целенасочено. Тоест, вие каквато и дефиниция, така си го представете, каквато и дефиниция да измислите, като не знаете какви са облагаемите и необлагаемите доходи на хората, не може да подпомогнете само нуждащите се. Рамката обаче не я ли задава парламента с промени в законите и с регламентите, които се приемат? Така да кажем, по-популярно. Казвам, че докато нямате базата данни, сега имате за първи път, тая година тя се направи за първи път и сега се допълва, никога не е имало такава база данни, вие каквито и регламенти, каквито и дефиниции да си мислите, нищо не може да направите. Защото вие просто не знаете кои са хората в нужда в България. И това е голяма реформа, да подпомагаш само бедния, този, който е добре материал, няма смисъл да му даш пари. Помня, когато служебния кабинет направи дефиницията, каза, че 2 милиона и 800 хиляди българи са енергийно бедни. Такава ли е стряскаща тази бройка от хора? Това са, пак казах, това са приказки на хора, които говорят разни неща, без да имат реална база данни. Тази база данни с облагаемите и необлагаемите доходи на хората я има от 1 септември тая година. При това никога, чуйте ме, при това никога не е имало такава база данни. Сега, тя не е още пълноценно направена. Но като бъде готова, наистина вече може да се работи по различни концепции и да се види колко са точно хората, които трябва да бъдат подпомогнати. Тъй като социална политика за цял или политика на подпомагане за цял народ е невъзможна, струва много пари и е ниско ефективна. Но всички потребяват горива. Да говорим за това. Какво ще се случи с дерогацията? Виждате ли е заложена като политика в бюджета? Няма ли опасност да скочат цените на горивата, господин Димитров? Успешно се справихме с преминаването към алтернативен газ. България беше най-зависимата в целия Европейски съюз. Сега също трябва да направим и с петрол. Защото когато зависиш от един източник, риска винаги съществува. Както ни спряха газа, утре може да стане нещо с петрол. Срока, който е предложен към 1 март, дава възможност за осигуряване на алтернативни горива, създава подреждане на резерви и така нататък. Тоест, срока изглежда разумен, изпълним и в рамките на него, ако нещата се направят както трябва, което изисква редица действия от правителството, има възможност цените на горивата да не се покачат. И това трябва да бъде целта. Хем да минем на алтернативен петрол, хем цените на горивата поради тая причина да не се покачват. Господин Димитров, да бъдат ли записани големите инфраструктурни проекти и структурирани капиталовите разходи в бюджет. Трябва ли да бъде направено това? Защото чуваме днес от Тристранния съвет, че това е много тъмна територия, в която не е ясно за какво ще има средства и как ще са разделени. Аз разбрах, че този въпрос днес е зададен на Тристранния съвет и това е хубав въпрос. Нека да се видят проектите, тяхната степен на готовност, защото 10 милиарда лева е много амбициозна програма. Хубаво е, че има толкова много пари за инвестиции. Знаете, инвестициите водят до растеж, ако се направят както трябва, дори държавните такива. Те трябва да подпомагат развитието на икономиката и да допълват частните инвестиции и да бъдат правени там, където не може да се решат въпросите с частни инвестиции, като публичната инфраструктура, разбира се. Проектната готовност? Това е вашия въпрос. Такива проекти готови ли са? Може ли в рамките на 24-та година 10 милиарда лева да бъдат реализирани? Това е огромно предизвикателство и в рамките на бюджетната процедура, аз съм за това, което и вие казахте, да се видят конкретните проекти, тяхната степен на готовност. А и аз искам и нещо друго. Крайно време е сложната дума програмно бюджетиране, но да подреждаме проектите по тяхната значимост, полезност, освен дали има готовност за тяхната реализация. Готови ли сте вече с всички законопроекти, които трябваше да обсъдите и да приемете, за да получи страната ни второто плащане по плана за възстановяване и устойчивост, защото то е много ключово, за да се върже бюджета в някои параметри? То не се отразява на дефицита на числена основа, но по-важното е друго, че преди изборите темпа на работа на парламента, особено последните 2 месеца, беше отличен. Тоест, имаше наваксване на закъсненията. Сега виждате, че
от местните избори насам, било заради емоциите или други причини, не можем да влезем в нормален ритъм. Дано тази седмица парламента да започне да работи както трябва и съм сигурен, че можем да наваксаме. Благодаря ви. Последен въпрос, да или не. Като цяло, споделяте ли оптимизма на Асен Василев за добър и балансиран бюджет? По-скоро бих казал нещо друго. Можем да приемем един разумен бюджет и България, да, икономиката на България да продължи да расте в тия трудни години, когато част от Европа ще спадне в рецесия. Благодаря ви много за този разговор в нашия ефир. Мартин Димитров, депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Продължаваме да говорим за приходи и разходи след днешния тристранен съвет. Доходи, приходи, разходи. На фокус – бюджет. Какво подкрепиха и какво не синдикатите и работодателите в Тристранния съвет? Димитър Манолов от Подкрепа и Добрин Иванов от Асоциацията на индустриалния капитал. Димитър Манолов и Добрин Иванов вече са в студиото. Здравейте, дълъг Тристранен съвет. Добър вечер. 6 часа, необичайно дълъг. Какво се реши? По бюджета се случва. Какво остана неизяснено, да кажем така, този фундаментален въпрос, господин Манолов? Нека да почне господин Иванов, защото хайде, аз... Хайде, след като му отстъпвате. Господин да. Иванов. Да, първо, дискусиите са с обичайната продължителност, когато говорим за дискусии за държавния бюджет. Обикновено са с... тази продължително 6-7 часа. Нищо извънредно казвате. Нищо извънредно. Всеки от социалните партньори има множество въпроси, множество коментари по всички сметки, така че... Ама говорим... вие казвате, нищо не приемаме. Няма да гласуваме. Не харесваме бюджета, не харесваме... Специално позицията на Асоциация на индустриалния капитал е въздържане от подкрепа по трите проекто закона за държавния бюджет на здравната каса, на държавното обществено осигуряване и на държавния бюджет. Защо? Не виждате развитието, не виждате подкрепата или нещо друго ви смущава в тези бюджети? Основната причина за неподкрепа е това, че смятаме, че приходната част на бюджета или по-скоро макрорамката, оттам да тръгнем, макрорамката е неправилно планиране, е твърдо оптимистично планиране. Оттам са разчетени твърде оптимистично и приходната част, съответно и разходната част. А в разходната част имаме допълнителни забележки, че не виждаме заявки за реформи и за приоритетни политики. Вие как го виждате? Каквито бяха исканията и каквито бяха очакванията за бюджет 2024. Вие как го виждате, господин Манолов? Тази промяна на подхода към приходната част на бюджета, което като че ли за първи път се случва, защото обикновено до сега приходите се подценяваха, за да може накрая да се реализира при изпълнение, което да доведе до две неща. Първо до тупане в гърдите, нали, колко сме велики и какви страшни работи сме свършили. И второ до зад законово, ако има такава дума, разходване на тия допълнителни средства, които са се появили по усмотрение на правителството. Сега виждаме обратното нещо. Струми се, че за първи път се прави. Нямам спомен друг път да е било правено. То води след себе си друг риск, друг вид риск. Той в един момент да се окаже, че няма средства за едно или друго нещо. Защото и тегленето на заеми, както известно, се случва в рамките на определени граници, пък и не винаги е възможно, не е лесно и не е възможно да бъдат стегнени такива заеми. От друга страна, ние по бюджета също имаме сериозни бележки. Мисля, че подписах становище 20 на страници по тая тема. Тук с забележки? Едва ли ще ни стигне. И тяхното няма как да е било по-малко. Само, че се сблъскахте, господа, на размера на минималната работна заплата. Там обичайно се сблъсквате. Само, че нека да говорим за доходите. Имаме още една точка, по която се сблъскваме наопаки. Максимално осигурителен доход. Кажете вие, искате сигурно да се увеличи, господин Нека да кажем, че максимално осигурителен доход по закон трябва да бъде максималната пенсия трябва да бъде равна на 40% от максималния осигурителен доход. И тъй като размера на максималната пенсия
по някакъв начин определен, трябва, мисля, че по 2,5 да умножим максималната пенсия, за да постигнем размера на максимално осигурителен. Така пише Иванов, закона. Вие а сега не получаваме приемате едно минимално увеличение. Нека да кажем, че при сегашния размер на максималната пенсия, максимално осигурителен доход трябва да бъде около 9000 лева. Аз не твърда, че той непременно трябва да бъде толкова. Казвам какво пише в закона. Този ръст на максималната пенсия, който беше реализиран при един друг вид политически говорения в предишните години, очевидно беше неразумна стъпка. Нека, господин Иванов, кажете вие, максималният осигурителен доход скача с 250 или 300 лева, не съм много 250. Сигурна в... 350. Да. Вие приемате ли такова увеличение? Ето, чуваме, че 9000 дори, ако се следва записаното в закона, трябва да бъде. Първо, една реплика по отношение на записаното в закона. От преди 4-5 години го разписаха това в закона и няма повече такава. Бяха. Няма такава взаимовръзка повече между бяха максималния осигурителен доход и максималната пенсия. Именно заради това тя беше повишена до размера на максималния осигурителен доход. Което е абсурд. При последната което, актуализация. Което е абсурд, което наистина е абсурд, но, на осигуряването. Но посоката, погрешната посока е по-скоро повишаването на максималната пенсия до размера на максималния осигурителен доход, колкото обратно. Това е ясно. Тоест, със социалните параметри на този бюджет, вие не ги одобрявате изцяло ли? Така ли да разбирам? Момент само да кажа за максималния осигурителен доход. Според нас той трябва да е базиран на обективна величина, по която да се определя. Затова настоявахме още при приемането на бюджет 2023. Беше сформирана и работна група, която да изработи обективен механизъм за определение на максималния осигурителен доход, защото за бизнеса е важно да знае какви са данъчно-осигурителните плащания през следващата година. Какво следва той да задели за какъв като е риска? Разходи? Че това е непредвидим разход и по този начин можете какво да не ви излязат сметките на компаниите ли? Това ли е риска? Това е рискът. Рискът е в това, че някои компании от някои сектори, които произвеждат продукти с висока добавена стойност, където основният разход е за разход за възнаграждение, говоря за IT сектора, там 80% от разходите в едно дружество вървят за възнаграждение. За тия 10 000 човека в държавата. Били 80, не били 10. Много повече, да. 80 хиляди, господин Манолов. Но всъщност, трябва ли те да паднат в, как да кажа, в жертва, всъщност, за да се изпълни? Тези предприятия ще имат повишаване на плащанията за разходите, повишаване на разходите им за труд, следствие на повишението на максималния осигурителен доход. А всъщност тука, всеки се бори за по-висока за жертви, заплата. Госпожо Бретанова, тук става дума за един баланс в социалната система, защото аз ще обърна разговора наопаки. Когато това е ти, което получава 10 000 лева, се разболее, излезе в болничен и започна да му плащат болничен върху 3500 лева, няма да му е хубаво. Нали така? А дупката в Националния осигурителен защото институт тези сигурно е доста по-голяма. Защото тези IT-та не са безсмъртни и те също понякога боледуват. Нали така? Той е двустранен този процес. Те са свързани. И обезщетенията са свързани с размера на осигурителния доход, но той е по-дълъг разговор. Да, когато говорим за осигуровки, говорим за права и за задължения. Точно така. Той не е еднопластов, той е малко по-дълъг. Това, за което е изключително прав господин Иванов, че в тази работа ние не можахме, не ние, а те, които управляват процеса, не реализираха някаква устойчива политика. Прави се всичко на парче. Тази група, която спомена той, тя никога не се е събирала. Утре се събира. Ага, след като бюджета мина след днес не се, утре групата почва да работи. Между двете четения е възможно да бъдат направени корекции. Да кажем, че за до година нещо ще има някакъв ефект, нали? Да. Дай Боже. Отсъства посоката и това е вярно. И техните аргументи заслужават уважение, както и нашите не могат да бъдат отхвърлени. Попитах ви, господин Иванов, виждате ли социални елементи в този бюджет или по-скоро го виждате като бюджет на реформите, бюджет, който може да доведе до увеличаване на инвестициите? Нито едно от това, което казахте, не виждаме в този бюджет. Нито реформи, които да са заложени. С това започнах, това е един от основните аргументи за неподкрепата ни на бюджета. Не виждаме увеличение на доходите съществено, което по-скоро се изпълняват политики, които са заложени в законите в предходни периоди. Тоест, увеличението на възнагражденията на някои
категории държавни служители, увеличението на пенсиите, което се увеличава по швейцарското правило с 11%. Всичко това са законово заложени увеличения, регламентирани, които Министерството на финансите е изиграло ролята на една проста счетоводна сметка. Разходите са увеличени с това, което е заложено в законите и съответно са предвидени съответния размер приходи, които да покрият плащането на тези разходи. А служителите в частните компании вероятно искат също увеличение на заплатите. Казвам, служителите в частните компании сигурно също искат увеличение на заплатите. Ще има ли бизнеса средства при този бюджет, при тази регулация да увеличава заплати? За пръв път миналата година ръстът на заплатите, на възнагражденията в частния сектор изпревари ръстът на възнагражденията в публичната администрация. Нещо повече изпревари и в абсолютна стойност. Тоест средната заплата в частния сектор изпревари тази в държавния сектор. И това на какво го отдавате? Държавата може би дава възможността тогава за това? Това го отдавам на това, че първо на преградият пазар на труда. Някой казва, че става въпреки липсата, държавата. Липсата на кадри превишение на търсенето над предлагането на работна сила. От друга страна, наистина голям размер инфлация се натрупа за последните години, които пък бизнеса, който е социално отговорен, в стремежа си да компенсира тази инфлация, повиши заплатите, дори в някои случаи, в общите случаи, в средния случай, заплатите в частния сектор изпревариха ръстът на инфлация. Нека кажем, че бюджета няма ангажимент да финансира само възнаграждение. Бюджета трябва да финансира цели дейности, в които, разбира се, съдържат възнаграждения, защото финансирането на образованието не значи само изплащане на учителски заплати, нали? Разбира се. В този смисъл можем да кажем, че този бюджет е длъжник на една поредица системи обществени, нали? Нещо, което ние не харесваме. Кои са системите? Споменах образованието. Има проблем с финансирането на двете държавни железопътни компании, т.е. ЖП транспорта, БДЖ и на железопътната инфраструктура. Въобще предприятието от системата на транспорта, тъй като знаем, че бюджетът трябва да доплаща в транспортните предприятия за определени свои ангажименти. Така че, как да кажа? И в същото време държавата наказва 100% от дивидендите на държавните дружества, ще отиват в държавния бюджет, което до какво ще доведе. Което е изключително това опасно. Това е вече трайна тенденция. След като миналата година, всъщност настоящата 23-та година, държавата получи 100% от дивидента, планира за следващата година също приход в размер на 100% дивиденд. Нещо повече, следващите 3 години се предвижда изземване на цялата печалба от държавните предприятия. Ключовата дума е авансово. Защото дивидента се трупа в продължение на цялата година. Те искат да го изтеглят авансово наведнъж началото на годината. Което значи, че за да платят предприятията авансово този дивидент, те трябва да изтеглят кредит. Какво ще бъде крайният резултат? Това е задлъжнялостта, която ще се получи, така ли? Не толкова задлъжнялостта. По-важното е това, че няма да могат да оперират с тези средства, които са техни по същество. Да, всъщност това ще декапитализира държавните предприятия, изземването на този ресурс, ще ги лиши от средства за инвестиции със собствен капитал, които да се финансират, което ще намали тяхната конкурентност на пазара и съответно това ще бъде особено лошо за предприятията от сектор енергетика. Това пък няма ли да даде повече възможност за частния сектор, ако държавния бъде свит въгъла? Тук, вижте, вашето разсъждение щеше да е вярно, ако половината предприятия в България бяха държавни, а другата половина не бяха. Само, че в България са останали толкова много малко частни предприятия, то това не е случайно, просто защото не се е намерил частен интерес, който да ги избута. И тук се споменаха, те са 5-6 ключови големи предприятия. Това са АЕЦ Козлодуй, това са другите предприятия от енергетиката, ТЕЦ-ове мини, това е ВМЗ Сопот, с другите може да се случи какво ли не, но с тези големи основи, това тук е НЕК и така нататък, които не случайно са останали държавни. Да, така е. Разбирам ви. Понеже трябва да приключваме с по една дума. По-скоро добър или по-скоро лош е този бюджет, господин Иванов?
Нашето мнение е, че е по-скоро лош. Той господин трябва да бъде преработен. Да, разбира се. Господин Манов. Аз ще продължа нататък, защото го слушах Мартин Димитров, а и не само него. Нямаме време, само кажете с една дума. Може по-скоро да бъде още по-лош. Добре, благодаря ви. Димитър Манолов, президент на КТ Подкрепа, и Добрин Иванов, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал. И на финала, златните момичета на българския шахмат се завърнаха с европейската титла. Вижте първите им думи. Смятам, че този наш успех, който постигнахме с Wildcard, тъй като вие знаете, че по разни причини не сме член на Европейския шахматен съюз, това, разбира се, нашия огромен успех. Смятам, че още повече така улеснява нашата кауза и това, че България не може да бъде извън европейското шахматно семейство или пък световното такова. Така се разделяме тази вечер. До утре, веднага след новините в 18. Довиждане от екипа ни.